Здравейте ви, сте с Сатана. И днес играем Skywars епизод 2. Да. Както виждате, съм с друг texture pack. Нещо такова. Texture pack. Да, texture pack. С друг texture pack. Ще го има в описанието линка за него. И що пак почна 10? Добре става. IP-то ще го има. Ще има ли... IP-то ще е в описанието. И да. Разбира се, че да. Без секси. Ай, сега ще бием. За жалост нямаме Iron Set. Това е много лошо. Някой да не се фърли в момента до нас. Ще бъде много лошо. Айде! Па! За жалост го изфърлихме. Така. Говежо и... Здравей! Приятелю! Какво бе? На ти цвете. Се радвай за него, аз идвам към теб. Искам да знае... ще искаш... не, няма перва. Не се вярва. То просек да има. Перва. Ти какво си имал? Бийте се. Ще дойда при теб, скъпа. Идвам. Аха, ти така ли ще го караш? О! Отзад. Шет. Сега ще ми спрат водата. Според мен това е сигурно. Опа! Фак! Аха, ще ме стигнеш до година, педерас. Но там има още някой. Не, така няма се разберем. Само е последния. Седа някакво си... О, боже. И лаги в момента. Не. Това е на добре. Това не ме е видял. Бих, дами и господа, невероятно. Невероятна игра и просто съм много луд. Така, ще направим 3 игри и първата взехме. Както виждате. Това мап не съм играл. Не просто съм играл. Играл съм го. Там има някой. Не се вижда. Бързо е, момченце. Имаме много такива. Охо. Железен меч. Това беше вече трепач. Това е трепач. Чакай някъде да дойде. Какво направих? Какво това е ябълка? Златна ябълка. Динамит. Просто сме трепач. Не, ние сме много луди. Някой да не стори към мен, бе. Горе нещо не.
Чувам някакви блокове. Ние сме трима. Така... Но къде да се преместя? Страх ме да падна там. Какво? Ще дойдеш? Охо. Аха. Ние какви машини сме станали. Какви машини това ти ли сте педи? Те мислят, че съм някакви много трудни, ама... че съм си много луд. Ох, ай. Бате, ние правим. Добре справим за сега, нали? Просто повече от добре. Така. Охо! Ние с тия неща ставам най-добрите в тази игра. Просто видите айтемките. Просто съм супер доволен. Чакай една шапка, ако има, по-доволен ще съм, но няма. Чакай да вземем ябълки, изядем сега. Така. И... да тепаме. Ох. Опа. Ага. Ей, тебани. Ей, вземе. Ай, ще направим още една, защото ме взе тоя. Правим последна. Да знаете. Това е последна игра. И да. Какво там, бе? Какво правиш там, Лайнар? Айде. За добре ли сме отпреди? Личи си, а? Просто сме машини. Машини, Лайнар. Тут също сме задобряли, а просто имаме късмет. Вадим този късмет. Сега ми дойде някой и ще ме смачка с какво си оправям тук спокойно нещата. Извадам вече така. Това направи повече. Така че... така. Айде, свършиха внимание. Сега ще му скочим. Аха, ще бягаш ти. Жена. Аре, идвайте. Лагна ли нещо? О, боже. О, извинете за това, просто сървърът е нещо спряло. Решил да клоузне. И да. Реших да свършим клипа. Направихме колко е? Една загуба и 2 победи. Добре се справихме. Може и тук да бием. Но сървърът реши да спрем до тук. И така. Това е. Нямам повече от мен. И искам да харесате този клип и да сабскрайбнете с мен. Нищо повече. Чао!